Здравейте, приятели, здравейте, скъп членове! По-скоро за дамите. Ето, вашия любим магазин. Караджа, знаете, къде се намира? В Одрин, като идвате, слизате към долу центъра и от Сараштар улицата, приятели, като идвате, Караджа. Долу ще оставя също локацията. Сега, с моята майка ще гледаме актуалните цени, ще снимаме за вас специално, да видите, като идвате насам, да видите актуалните цени, нека да видите. Сега, удари един палец и се абонирай канала. Приятели, долу коментарите, ако имате въпроси, ще отговаряме. Локация долу ще фиксирам. Хайде, сега влизаме Караджа Тава Тига Тенджере. Хайде, влизаме сега Караджа магазина, приятели. Ето, Караджа, най-голямата верига за къщи, за кухня, какво сеще. Ето новите колекции. И тази страна също. И промоции. Хайде, почваме видеото, приятелки. Какво трябва? Отдай един палец и се абонирай канала. Долу коментарите. Ако имате въпроси, може да коментирате. Сега, 30-35 минути, приятно гледане. Ракия може, розе може, на здраве. Така, приятели, приятелки, по-скоро, ето в магазина сме. Специално за вас, след работното време, снимаме магазина. Какво има, какво няма? Ела, мамо. Мамо, това е моята майка. Така, тук какво имаме? Ей, това нещо, пица прави, пиде прави, лахмаджун. Лахмаджун да я пьодиме? Да, също лахмаджун прави. И от страницата Караджа също може да видите 2000 лири. Аз много се нахъсах на това нещо. Може би ще ви взема. Наистина 2000 лири и това тук много хубав свят. Виж, Караджа. А, като Мики Маус стои. Тук едно ви вземаш, втория подарък. Бирала не бирбе дава. Едно ви вземаш, втория подарък. Ела насам. Ето това. Тук Тава Тиган Тенджере. Ей, много качествено. Машалла. Тези цените бунарен фиатлара шайукара. 850, 650. Мамо, сега виж тук комплектите да гледаме. Сега, от България много харесват. Ела насам малко. Ти български разбираш, нали? Да, разбирам. А, много сладка. Шо да изям? Така, ето тук, който виждаме, трите, учи и кибинера. Тенджере, тава да, виж тенджере би тава. Уч тенджере би тава. Три тенджере и една тава. Така че 2000 лири. Но материята, който серията много високо качество, който виждате, приятели, антибактериално. Значи, те са качествени, нали, мамо? Да, мамо. Ти къщи Караджа ли имаш? Да, имам Караджа. А, да ти изям Караджата. А това също хубав комплект. Също тук работниците казват, че тук това нещо много препоръчвате, много ви вземате и капака, тенджера е капак. Ааа, и за миляко специално има това. Значи три тенджера и не това и миляко, за миляко това нещо. Значи, мамо, минимавай да не чупиш нещо. Ето Airfry, приятели, приятелки, Airfry. Каче пара? 4999. Супер! Ела, мамо! Ето Караджа, хубава марка, който ги виждате. 949. Ето тези, които ги виждате. И това 750. Буй едюзели, дъме. Само с едно бутонче, 750. Ама те са качествени. Тук горе са. Да, благодаря. 750. Така, 75 лева. Значи, приятели, качествено турско кафе, машина, като ви вземете, хубаво кафе ще направя. Това да си го имате предвид! Ето това е чиз комплекта Инджи. Перла. Перла ли беше, мамо? Да. Перла. Ама ти си много сладка. И така, перла комплекта. Значи, тук бурда, че и сетим зим. И че не ли реми зварме селя. Какво включва в комплекта? Това питам аз. Онични кемек такъма. 12 човека. Алтри кавалата сериесе. За 6 човека закуска. Онични чаталбочак. Ви тенджере за комплекта. За 12 човека. 12 човека има тези лъжички, видички. О, то тежи. Наистина, качеството, приятели. Аз някъде тук в Одрин, като пак на същата верига, Караджа бях и една жена каза: ама тези и България са толкова!
каза. Но след като пипнат я, ти тежат, вика. Значи има разлика за качеството. Една от най-хубавите и изгодните на промоция комплекта, Кашпара? 10 лира. 10 000 лири. Bunu da küçük yemek takımı, alçık kahvaltı seti, küçük kahve çağı ve diyor, ben de çevreye за 10 човека комплект за всичко за ядене. Знаете комплекта какво включва и страницата също. Тук трите тенджери и табата. Я да видя това табата. Точно за кебапчета, кюфтета. Ама материята много хубава. Като пипаш, то се усеща качеството. Скъм златната гама. Уф. Направо. Наистина много ми харесва това златните неща и това комплекта. А тук малко по-така, по-различно, вие знаете, Розголд. Тук, сега нека да питаме на колежката какво включва в този комплект. Така мъза. И че не кажа, че ли чаталка, че ги шахте ти не зма. 6 kişilikte var, 12 kişilikte var. İma za 6 çevek. 64 parça ve 60 parça olarak geçiyor. Çünkü 500 liradan başlıyor fiyatlarımız. 5000'e kadar gidiyor. 3500 lira започват. İma za 6 çeveka. İma za 8 çeveka. Нали така? Да. Има за 60 парчета, има 84 парчета. Да. Към друга гама, към други продукти. Вземай това и ще ставаш самурай. Значи, наистина много са качествени и за други неща. Машалла. Машалла. И другите приятелки. И от страницата karaja.com, karaja.tr също може да гледате актуалните продукти. Таксферито. Нека да кажем сега за таксферито. В момента с системата малко имат проблем. Като се оправи проблема, след това пак ще започва с таксфери. Значи в момента с системата имат малко проблем. Ей това, който виждаме, разликата е сега ще кажем. Сега, това нещо по-бързо пече, по-бързо се е такова, се готвят храната. Защото сега, като вземаме това тенджерето, както виждате, това две, на две части. А пред тези продукти, те са изцял. 75 години. Гаранция. Леле, мали, виж, те са цял. По-бързо ще се такова, ще се пържат кебапчета, кюфтета. Машалла. 1500 лири. И тиган има тук, виж. Да, тиган също. Бунофията, меселя. Тежи. 1800, ама това, машалла. Също, а тези златните също ми харесват. Ето както виждате тук, истинското пирамидно е това за такова, за яйца. 25 лева е това. Кюзели лира, да ме? 25 лева, ама това е истинското. Не менте, не като пазара! Това е истинското, приятели, приятелки. Тези много харесват също, да. И тези също много харесват. Мале, това към златната гама. Доста неща имат актуално. Също може да видите от страницата Караджа. Нека да отиваме там. Това какво е за еспресо? Специална машина имат. Ето, приятели, вие знаете, за тебе има тигани, тенджере, да не ги бориш. Ето, приятели, машината от страницата karaja.com.tr също може да се преведе специално. Започнаха и машините. И тук има това двойно турско кафе, така ли? Да. Двойно турско кафе. Има и различно, виж, филтре кафе, като искат да направят. Също може да се изпълнява. Цената, точно пред тебе и зрителите току-що видяха. Значи кафе машината, приятелки, ето който виждате, еспресо машината, 400 лева. Има такъв продукт, просто информираме. Знаем, че в България има по-различни марки, но ние само информираме. Ела от тази страна. Продължаваме. Ето тук серията по-различно. Успя ли да чупиш нещо? Не. 7700 лири. Какво включва това? Чай макине, тостера и също станда за това, за миксера, а също кафе машината, който виждаме. Homemade веригата. Приятели, има и горе още един комплект. Дай на мен камерата. Ето, още един комплект има. Това Качпара 500 лева.
Това каш пара? Това за тесто ли? 770. Кое е? Това ли? Да. Бухамур макина си ме? Ето. Ааа! За брашното? Верно ли бе? Да. Ама си сладка ти. Да, леле ти иска от това. Трябва да се купи. Леко! Запали колата от Кържали, идвай насам да ви вземаш. Ето продукта открихме. Приятелки, като идвате насам, ето към червената гама, кой прави били? Аз тя да направя били. Так, чакай това. Това е момент. А също тук малкото остърче за студентите. Машалла. Оп, много лекичко. Ето, за миксер и другите неща. Може да спрете видеото, може да направите скриншот. Ето, виждате продуктите. Цените виждате, абсолютно всичко се вижда. Пак има като чайник, или я до 800 лири. Ето е свят, много ми хареса това. Примерно, може да се направи комбинация с това. И зад това има миксер също. Машалла. За тези. Това наистина ще улеснява ли работата на домакините? Да. Сериозно? Бунар чай макина, да ли? Бунар чайчи макина. Бунар конушанна, бунар... Вайфи е да балу, не? Телефондан да ще я пьюрс. Вайфи е балу на ола. Вайфи ола. Ето, тези модели, които са с вайфи. Значи, ти решаваш. Кога искаш чай? Пред да се прибереш къщи, казваш на телефона, абе, направи ми чай, ама, идвам след малко. Като кажеш, хоп, часове, масове, всичко казваш. Машалла, наистина много хубав продукт. 2800 лири. Турците наистина умеят да правят такива неща. 240 парчета, които виждаме. Тук всичко можеш да направиш като комбинация. Нощчета, мощчета, това 25 000 лири. За една жена, каквото и трябва, на тия масата. Bir ev hanımının ihtiyacın olan her şey burada. Kesinlikle her şey. Çay bardağından. O çaynik, tursko kafe, toaster, ecednevno i za gostite. Absolutno. Hepsi içinde. Maş. Za hljab. Za hljab също ima. Maşallah. Да, на промоция момента паднал от 40 000 лири, 25 000 лири паднал. Ето! Ето! Серията за турско кафе. Bu bardak fiyatlarımız tek mi, iki mi? Yok, onlar altın olanlar. Aa, 6 buraya. 6 buraya 50 lira. İyi bir zamaş ne en hubu budu kaçısı karaca. Maşallah. Tuka dosta varianti ima. A, tezi sa po 2, tuka tezi sa 6. Ama na istine ima mnogo hubavi çaşı. Eto, spor dvas. Аз кое харесах? Мамо, според тебе, аз кое харесах? Според мен е това с златото. Сигурно това. Ти ми разкри шапката. Индри. Да, но стъпката. Я, голяма стъпка, ама наистина. Ехе, дъното да видя златото. Буше е алто ли, диме? Значи 45 лева, ама на мен много ми хареса. Супер. Ето, както виждате, това е етаж. Има единични брои, може да ви вземете. Geldi mesela birisi dedi ki 5'ti. 5 tane tabak lazım bana. Şunu beğendi alıp gidebiliyor mu? Evet, aynı. Pet buraya primer onu iz kaşı ottuba. İz biraş. İma stoka te ima na istina ogrom. Oo. Maşallah. Kaç para? Adet fiyatı mı? Evet, adet fiyatı. 15 lira. И тука. Burası mı? Paket se şurası da. Burada bütün hepsi. Airfray'de hediye veriyoruz bu paketimizde. Airfray'e bu dar. Bunları evet değiştirebiliyoruz ürünlerimizi. Kaç para? 30. 32 lira. I plusus airfray. O hediyemiz. Maşallah. Ama tuka absürdüm. Kakpo to vijdam. Granit tenceremiz, çelik tenceremiz hepsi içinde. Granit ima sıçtu. Maşallah. И имат предлагат. И това. Просто мукачка. Който като това. Робот бе, робота, къде ти чисти къщата? Катята, катята! Така, ето, кач пара, кач пара. 13 лира. А и килим подарък. И това е черното по газарското. Машалла, супер. Сега продължаваме. Искате ме за чаршафтарът ме зварда, сетлерът ме зварда. Сега продължаваме с спално белио. Приятели, приятелки, палеца да не забравим и качваме горния етаж. Ето вече сме втория етаж, който виждаме. Ето тук малките пътечки, които виждаме и малките това. Йолуп се казва. Много приятно.
Ана. Ама наистина много хубаво. Аха. Това не е за земята ми, направа за гушкане. Машала, качва рабо? 35 лева. Ама, от качественото, приятели. Бусете ми зде, шимде, бин се кюз зрада, нема речен де. Бин се кюз зрада, я са кручим с бин се кюз устайне, да? Не лесен такъв зда, бин е ду устайне, да? Супер. Ана, айра да олабилир? Може заедно, може, само да, едното може да ви замете. Но, това е шампионската лига. Караджал Хом и тука, аз като видях това нещо. Сатан. Мамо, ела, е това е сатен. Да. 2200. Значи, това като го виждам и шарката, значи на какъв сериал се сещам. Ашка ме е много. 1300 лири, който хората гледат и от страницата също. Тези трябва да идвате, да пипате, да усещате качеството. Да. Значи, приятели, Караджал Хом, текстила също е качествено. Това, което виждаме, Селчукло, долу ще оставя даже за история. Защо са направили тая серия? Много хубаво. Ето! Ето за Енгин! Ха! Сега кампанията, 16 изродан, 9 изрея дъщите. 5 сета олак, йоргана. Машалла, йоргана, спална бела, комплекта. Има и роза. Буда пембеси ме? О пембеси шурдаки зачен ачкали ма. Да. Машалла. Супер, това на промоция момента. А тази машина какво е? Бу макине, не? Дюнен? Хавам темизи. Ааа! За бебета, за почисване на стаята. Кислорода почисва. Машалла. Така, приятели, приятелки, борносчета, халатчета тука, кърпите, мърпите и куфарчета. Значи, качествен куфар, сак ли искаш? Ето. Приятели. Учинен фиат не иде? Тек тек тала бидер ме? Йо, сет. Саджа сет. Ама това е наистина много хубаво. Ето, имаше хора, които ме питаха за качествен куфар. Наистина, доста хубаво. Ето това за летището. Да, дръжката, мръжката. Трите са 400 лева. Тези са много качествени. Мамо, Франсъздан талилар 2500 лева. Маша. Диар памуклуларда 1500 лева. Има за 1500, има и за 2500. Ама тези наистина са много тежка категория. Текстилде биринчи сырада саттыгымыз уйку сетлери. На първо място в Турция това се купува Пири Караджа. Караджа текстила. Кышын сыжак, тутар 4 мевсим кулланабилечек. En çok sattığım üründür. Ne var bu setimin içinde? Bu setin içerisinde lastikli çarşaf, yastık kılıfları, yorganı. Spalnı bedo i yorganı. Gerçekten en çok sattığım. Hepsi mi 2000? Çiftler 2, tekrar 1800. Evi zamete za 2 mı? 2000 değil. Sen ya kadar gaca maca şeyi bana gosti. Efendim? 4 renkli geçen sene Karaca bütün renklerini çıkardı. Aha, zişkisi svetveyim ha. Etva. Etva koydu bu işleme. Etva bir kovagam. Bu teklisi olan mı? Evet. Evet. Şu Harvard'a yeni çıktı. Harry Potter'ın. Da. Bu da şu an yeni. Ana, Mary Alexieva kovidi. Etva ne işte? Направо 2000 лири, тук ще оставим. Look good. Бу му? Харвард. Я да направим малко бели. Какво падна? Чаршафа падна. Чаршафа падна? Да. Я да видим. Ани ястък кълпишанима. Ана! 2000 му бу? Бу тек кишили 1800 лира, чифт кишили 2000. Много хубаво, ей! Да. А, много мекичко. Материята наистина много да. Хубаво. Ето, тук новата колекция. Приятели, приятелки. Хери Потър също има тук. Батман има. Не Батман, Бетмен. Така, смърфовете също има. 499, има и за 999, 699. Доста комплекти имат. Караджа, Вингардион, Левиоса. Така, продължаваме към горния етаж. А, приятелки, продължаваме. Сега, килими предлагат също, както вие искате размерите. Чик. Може да се изработи. Килимите. Халарам за фиатлара, аша якора? От 2000 лири започва. Тези са най-голямата марка в Турция. Кашмир. Кашмир халар. Кой беше, мамо, на времето, кой играше? Сибелджан и Юлия Авшар?
Сибелджан. Да. Ето сега тука една промоция има. Промоцията какво включва? Зад мене, каквото виждаш, от ютия масата, ютията, куфарчета, тука каквото виждате, всичко включва в този комплект. Нека цената да е тайна. Долу коментарите, не бе, не, за информация си имаме. Е това, от А до Я. Би евде би ханум ефендини, я тако да се ихтияжи, ола билджек, херше. За една дама, за една жена, каквото и трябва за, в една спалня и ежедневното с такива домакински работи, каквото и трябва, абсолютно всичко тук. Ютия, ютия масата, трите куфара, мъжи когато пътува или заедно отиват на почивка, 20 000 лири. Кибин лева? Ирме. Ирме бинтеле. 20 000 лири. И това включно... И всичко включено, чаршафите, възгалници, мъзгалници, абсолютно всичко. Юрган. За възгалници говоря кълъвки. Кълъвки, да. Ястиклар, да, или ястик кълъвам, да. Тебе. А, виж как съм разбрал. Да. 8 парче, така. Всичко. Това, което ви вземете за 20 000 лири, където долу ги дадахме, трите куфара, големите, 4 000 лири, където бяха подарък! Ако не искате куфърчета, също мога да дам вика Airfry. Airfry или куфърчета. Аз бих си вземал куфърчето. Нали показваме? Те са просто различни цветове. Ама има и подаръци вътре. Сюрприз подаръци. Нали така? И бурда... Чанта ли? Ще ти гледаме медия? А, също изненади има подаръци. Мамо, грешно се разбрала. Да. Добре, записваш си приятели Став Алексиев. Уроци по турски език. Добре. По турски ли? Български ли? Еми, не знам ти какво си разбрала. Е, всичките викаш. Както де. Така, тук, ето, 3290. Също промоцията продължава. За спалнята доста различни варианти имат. И на мен ми харесва ето това. Бусете ми зели чинде. Чеснеята, която се... Отделото. Машала, пак 8 парчета. Машала, е това е много хубав материал. Да. Така. Бурда да и не ви сетим изва, и не ви кампания. И не 12 минералък чейс пакетиме. 12 000 лири. Промоцията. И чрез не истидията, която и не се че билер. Уйкосети не верюваме си на ръка на уйкосети това. Доста хубаво. Шубеки бин търсете, бе бацани или не ебесим там. Това ли? Evet. А, машалла. Значи 12 000 лири. Алтындаки не ебесим такımına yine çiftişini seçebilir. Ето от тук избирате. Машалла, доста хубави промоции имат. Норно сетлерден сечебилир. А, йо, от тук също може да се... А, машалла. Let's stay home. Остани евде. А. Супер! И накрая, какво има? Като ви вземете това промоция, какво има? Хоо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 
Който е много важен. Каража, каража хом, каража текстил, абсолютно всичко видяхме. Каквото имам в магазина, ако тръгвам едно по едно да снимам, това ще е много време. Наистина, 2 часа и вие няма да гледате. Ако ви се гледа, наистина, ако ще седнете да гледате така с приятелки, с кафе, с домашна ракия, наистина мога да снимам 2 часа, ама това ще е много дълго. Опитахме се с моята майка, госпожа Алексиева, да показваме магазина. Удари един палец и се абонирай канала. Долу коментари, ако имате въпроси, чакаме. Долу описанието адреса ще оставим. Много поздрави към цяла България. Магазина в Одрин. Заповядайте. Чао!